Ваш домакин днес е заместник-кмета на град Велико Търново, доктор Иво Найденов. Имам честа и удоволствието да представя абитуриентите от ВИПУС 2011 на Средно общо образователно училище Вела Благоева, град Велико Търново. ВИПУС 2011 е 16-я ВИПУС. Дефилират нашите млади, лъчезарни, уверени и горди наследници. Бъдещето наше, събрало младежкия порив и ентусиазъм, познанието и опита на поколения учители. Класът и госпожа Костова инициираха и проведоха първия училищен конкурс Мис и мистър Вела Благоева през 2009 година. Станислава Топалова, която от първи клас и през всички години показва отлични постижения, отличник на випуска. Станислава представя достойно училището в олимпиади и състезания. Работи по проекти. Вашите аплодисменти за Станислава Топалова. През тази година участва в 4-я математически турнир, обявен от Великотърновския университет, и за отличния си успех беше присъдена 3-та награда и възможност да бъде студент по специалност информатика и компютърни науки. Скъпи млади приятели, по тази червена пътека ви изпращат вашите учители и ви посрещаме ние, хората от миналите абитуриентски балове. Очакваме ви с протегната ръка. Кметът на град Велико Търново, доктор Румен Рашев, има лично послание до всеки един от вас. Моля, приемете го и го запазете като завет от всички нас. ВИПУС 2011. Следвайте мечтите си. Приемайте предизвикателствата. Изкачвайте върхове. На добър час!